моя мъж вика, скачай, че някой има в магазина. Вие сте в отсрещната сграда, срещу кметството, където се намира банкомата. Да. Ние живееме долу, си живее на долния етаж. И като засвири, момъж се напогащи. И в този момент, като отвори долната врата, на нас с алармата ни засвири. Понеже тая врата и долната врата ми да е включено на едно. Да. И вече като засвири алармата, той се зна погащи и каза, че е банкомата го крадат. И какво видяхте като гледахте? Един бус и една такава петица ли е какво? Хикс петица. БМВ някаква кола. Не БМВ, не го казваха децата. Иначе тук едни дечица после казаха, че са го съснели. Mm-hmm. Даже са ги гонили по тях, за да видят какво става. И докъде е влачен? Имате ли не представи? От тук закачиха и тръгнаха нагоре. А те нагоре са тръгнали? Нагоре са и тръгнаха. Къде са го влачели? Какво? Момента... Двама, трима човека видяхте ли хора? Трима души бяха отвънка, единия си беше в буса. Четири човека общо бяха. Четири човека общо. Това вътре дали е имало друг. Те помъчиха да го качат банкомата в това, но не можаха, си тръгнаха на влачене. Това е при нас. Това видяхме, това... Добре, госпожо. Много ви благодаря.